Слава бъде на Господа. Днеска темата, в която ще разказваме, да не сменяме посоката, да не се влияем от обстоятелствата. Ще казва, че света се променя, но Бог е същия и Бог не се променя. Сега много неща се променят в света. Всеки не стават лични неща. Виждаме и не са понякога хората казват, къде е Бог, защо става, защото това се случва в света като цяло. Искам да ви кажа, че това, което става е описано в Библията и нищо не става така просто от никъде. Словото Божие казва, че ще има написане, ще има земетресение, наводнение, глад, мор, трусове, войни. И то се случва всякъде по земята. Така че, но нищо това, което става в живота, не трябва да променя нашето ходене с Господа. Словото Божие казва, че последния ще бъдат усилни времена, тежки времена. Наистина това е така нещо, което е малко трудно разбираемо. Защото другия човек да премине при през някакво изпитание, минава за минава. Когато трябва да живееш в повече в такова време, когато не е всичко наред, тогава вече става малко по-трудно, но Бог не го предупреждава, че има такива времена, но той каза, ще бъда с вас. Това е, което е наистина насърчително. И най-важно всеки да има ясна сила към къде пътува. Самия апостол Павел каза така, Филипяни каза така, дано всякак достигна до Христос да вземе. Всяка достигна там. Значи това е целта, основната цел, да бъде при Бога. Няма да при време, имах една асоциация, знаете, в църквата, те вече при Бога. Те да подиграваха, казаха, че си откачена. Тя каже, аз може да съм откачена, обаче за Бога съм закачена. И днес тъжна каза така, мен не ме интересува, къде ще бъде казан, за наградите. И не съм казан да бъда отлъчен на вратата. И така беше много време за Бога, и постоянно приказваше. Беше така радикално малко, но слава Бога така продължаваше. Но това, което е важно за нас да знаем, че в твоите ръце е коруната на живота, в твоите ръце. И от теб зависи в коя посока ще наволиш, нагоре или надолу. Реално живота е уникален. Той е Бог дан всеки. Сам да решава как да живее. Макар че Бог знае, от начало знае края, но въпреки това, че дава възможност всеки сам да избере посоката на своя живот. И сега тук самият Давид в Псалмите казва така. Представете един цар, който има власт, има така около себе си доста хора, които го почитат и уважават. И той каза, виж, кое е неговото желание, си вече каза така. Едно нещо съм пускал от Господа, това ще търся. Никъде 10 неща, едно нещо. Да живее в дома Господен през всички дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го търся в храма му. Видя си, който каза толкова много неща. Някой ще къде е Бог, къде го видял Бог. Защото той познаваше лично Бога. Той имаше взаимоотношение с Бога. Така че и днес и нас може да има това истинско отношение с Бог, когато се покая пред Господа, когато започне наистина да има общение с Него. Но важно е, че целта, когато си един човек, при определение неговия начин на живот и за да бъде постигнат тази цел. Сега ще кажа защо. Когато едно дете иска да стане лекар, точно малко започва да учи. После почва да ходи на училище, учи доста работа, като не да стане лекар. Сега всеки човек, като се определи някаква цел, работи и се стари да постигне тази цел. Нашата цел е небето. Всичко друго е остава на втори план. И сега тук, когато говорим, че да поставим Бог на първо място, трябва да знаем, че всяко нещо, което е като добро в живота на човека, не идва преди това, че ние сме добри, идва това, че Бог е добър. И наистина, когато се върнем към Господа, Бог е добър да наистина дава добри неща. И по някакъв време Бог дава и на неправилни и неправилни всичко това, което е необходимо. И казваме, да възстановяме на тях. И знаете, много ми става интересно. И едно е те казал на баща си, татя, защо Бог не унищожи тези лоши хора? Защо не ги унищожим? И така Бог дава шанс на всички. Добре казвам, ако ние им казваме лошите, ще им казва само добрите, не кажа само убийците. И тогава те са мислило. Мисълта ми, ние понякога всяка ръка решаваме наистина на кого да помага Бог, на кого да не помага. Бог, вижте, Бог е милостив към всички и целта на Бог е всеки един човек да чуе да спаси. Това е. И сега това, че някой се намира в момента на другия край на света или пък в тъмнината, това не значи, че Бог не го обича него. Бог показва милост към всеки един човек с цел всеки да се обърне и да се спаси. И тук словото бъде така, всяко тайно добро и всеки съвършен дар и отгоре, и защото сам светлината около няма и изменение и сянка на промяна. Видим, че Бог е същия, той не се променя. И след това вижте, в Матей 5 глава, 65 стих се казва, че Бог се грижи за всички хора. И вярващи и невярващи показва милост на всички. Казва така, вижте, Матей 5-65 казва така. Защото той прави слънцето да изгрява и на злите на добрите и дава дъжд на правилните на правилните. Видим, че необходимите неща, които са необходими за човешки живот, Бог ги дава всички. Но има нещо, което вижте, нещо по-лично, което е. Божията воля каква е? Божията воля е не само да храни гладните, не само да не е необходимо да живеем в тази земя. Бог иска хората да дойдат при Него,
да го разберат, да го познаят и бъдат спасени. Това е Божията воля, Божията цел. Ако и Бог да има всякъде, той иска всеки ден само да го потърси, да запита за живота, да въобще на къде пътува. И когато потърси Бога, Бог не ще се открие. В Словото Божие Тимотей казва така: това е добро и благоприятно пред Бога, нашия Спасител, който иска да се човеци и да силно познава на истината. Вижте, Авраам успешно казва така: потърсете Господи, ще живеете. А Иеремия 29 казва така: и ще я потърсите, и ще намерите, когато я потърсите цялото сърце. Виждаме, че макар че инициативата е от Бога и от човека, защото в Словото Божие казва, че никой не може да при Бога, ако не го поръча Отец. Това е нещо уникално. Бог поръча хората, но има решение, което тази сам човек. И без това решение няма как да се получи. Има една малка част, но тази част е много важна. И в Словото Божие сега тук само се казвам: едно ще се от Господа. Това е най-изпълнение Божий човек. Едно ще поиска от Господа. И сега хубаво човек да се дава ясно знае какво иска от този свят. Сега, много пъти, когато се рождаваме, всеки човек се каже: имам нужда от работа, семейство, къща, кола. И наистина правим доста работи, които са необходими за тази земя. И това е Бог не са тези неща. Но той каза наистина, че има нещо, което е по-важно от всичко това нещо. И първото е той да бъде поставен на първо място. Сега, какво значи това? Сега, а представете, че имаш всичко на тази земя, а нямаш Господа. Какво става с тебе? Живял си себе живот безславно. Помните този човек, който имаше една година много хамбари, имаше много оръжие, каза: сега стъборя хамбари, ще прави довишка душ, тук ще душе, имаш бага за много години. Бог му каза: глупецо, дойчеш дома шътте. Той каза, на колко ще остане. И така каза всеки, който каза: Богатея себе си, а не за Бога. Самия Христос предупреждава, Матей 16 ще казва така: какво ще се ползва, ако ще бъде цялата земя, а загубиш живота си, кой ще дадеш земя на душата си. Така че е важно наистина да дадем ясно съзнание. Матей 16 казва така относно ежедневните грижи: не казва на себе си спокоим, няма такъв човек, който да живее, да чека отгоре, да падне отгоре стъбичката. Няма да падне такова нещо. Но Словото Божие казва, че има неща, които трябва да бъдат на първо място, и други трябва Бог казва наистина, той ще помогне в тези неща. Той казва така: стая казвам, не се безпокойте за живота си. Ко ще идете, или ко ще пиете, или тялото си, ко ще учите. Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Понете небесните птици не сеят, нито женат, нито жените събират, но пак небесни методи ги храни. Вие сте много по-скъпи от тях. Слава да бъде на Господи. Вижте, някакси, че ние осъзнаваме какво сме ние за Бога. Толкова Бог не обичам, че даде своя единороден син, да не погине как ние, който вярва в него, да е вечен живота. А този Бог, който даде сина за нас, в Римляни каза: как не би дал заедно с него и всичко, защото е за благочестие. Така че трябва да ми ясно разберем, че този Бог, който ни изкупи чрез Христос, той е този, който ще ни помогне стъпка в стъпка напред. Но какво иска от нас? Да го поставим на първо място в живота си. И това е важно, че казва, че е важно. Ще помните, когато Авраам нямаше яйца, беше близо 100 години, когато Бог даде момченци. И тогава, колкото повече това момченце растеше, толкова повече Авраам се отдалечаваше от Бога. Почна да това и те да вземе място на Бог в живота му. И тогава Бог му каза: Аврааме, дай си сина, когото любиш. Това не е правилно много добре. Дай го там на Хала Мория. И тогава наистина Авраам, когато тръгна, почна да съждава, това ми е описано. Наистина знаеш, че Бог ще има нещо, така говори и мъртва да говори. Имаше вяра в това нещо. Но когато Авраам отиде там, на ножа, тогава Бог каза: остави, разбраш се буши от Бога. И тогава бедата имаше животното. Сега не кажа, защото Авраам беше замесил Бог с детето си. Така че винаги Бог трябва да бъде направил с живота. Да, семейство, дом, деца, това са важни неща, но първо трябва да бъде Бог. И каза така: и те не се безпокойте, не думайте кой ще идете, или кой ще пием, или кой ще облечем. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда, всичко останало или всичко ще се прибави. Бог казва Словото Божие. А в Псалм 37 така: млад бях, остарях, не видях праведен оставен, нито потомство му да проси хляб. Това, което е най-важно, че самият човек не е храната, не е хляба, не е чета, не е важно. Най-важно е спасението. Защото ще казва, що много хора, които са имали всичко в този свят, както имаше богаташ Лазар, са нямали Бога, ще бъдат пада. Знаете защо? Не са богати. Защото никога са нямали време за Господа да го приема, да го търсят. А много хора, които са били на тази земя, които са били там, може би там са били бедни, никой не ги отрезал в този свят, ще бъдат небе. Защо ли? Защото са имали вяра в Господа. И това, което не се ни дава радостта, това, че наистина си вяра в Бога и той не е спасил, ни дава вечен живот. Каза: който бе предаден за нашите прегрешения и бил син за нашето оправдание. Виждаме за кой Христос дойде на тази земя. И после Турките 5:20 казва така, че Бог
направи грешен онзи, който не е знал грех, да знаем, че него не е правилен пред Бога. И нещо те може да целта определя посоката на всеки един живот. И когато човек е в света, вижте, когато света, той живее както хората, той е свят. И понякога хората не осъзнават наистина своята нужда от спасение, от спасител. Много път съм говорил с хора, които са така, някакъв път съм на враг, съм седам и минават хора, аз пия кафе си говорим. И те като това аз не съм лош човек. Имам семейство, имам си работа, имам семейство, не краде, не убивам. Всеки представя своите добри аргументи за това, което е добър, вижда като доброта. А сега той е това, което казва, но това не е достатъчно за вечността. Словото Божие Исаия каза, вашите правилни дела са като мръсна дипа пред него. Никой от нас не може да е при Бога за делата, които върши. Всеки живее според това, което си вярва или не вярва. Къде е Христос в неговия живот? Това е важното. И зато и помните каза, беше събрал ученици си каза, кой съм аз според вас? Те хората казаха, един си Еремия, друг Йоан, и други. Нещо друго казаха, дал пророци. Да каза, според вас кой съм? И тогава Петър каза, си син на живия Бог, Исус Христос. Така че винаги човек само себе си трябва да има ясна представа. Къде иска да прекара вечността? Сега, ако чуем как човек този свят, заедно с този свят и нищо не пада. Въпреки че може да се много добре. Тук Словото Божие казва, вижте, тук Ефесяни 5 глава, 7 стих, 4 апостол Павел направи един раздел между това да бъдеш в света и да си вярата. Проче това казвам и заявям в Господа, да не се обходите вече като се обходите жители сега, че да не живеете повече така, както живеят хората с този свят. Той не ги осъжда, но казвам, този живот, който живеете, той няма да е нищо добро. И казва така, вижте каква сега. Как се обходите жители по своя суетен ум. Писано дума суетен ум, това е много важен. Умът суетен, значи един ум, който е обладан само в този свят. Помните самия Соломон, когато каже, всичко суета на светите. Какво каза? Бях цар, имах богатства, имах лозя, имах вини, имах пари, всичко имаше. Накрая каза, всичко е суета на светите. И когато човек е без Бога, него ум е суетен. Той ми само за този свят, това е суетата. Помрачени в разум и страни на живота от Бога, поради невежество, което е в тях и поради закорят сърцата им, които изгубили чувство и се предадат сладострастие, да вършат ненаситно всякаква нечистота. И зато и апостол и Петър, въобще Словото Божие предупреждава човек, когато повярва в Господа, вече трябва да има една коренна промяна в неговия живот. Да не продължава пак старите пътники, старите приятели, стария живот. Няма нищо. Тогава остава една религия, остава една табела християнин, но в същото време няма нищо с вярата. И тук Словото Божие казва така. Да живеете през останалото цялото време, не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Виждаме яра контраст. Човешка страсти са там, в тъмната света, там на дрепа света. Стария човек. А обаче Божията воля е друга. Божията воля е да води към святост и към освещение. И тук после каза, защото доволно е миналото време. Бог каза, достатъчно време си живял там. Защо е си живял греха? Вече каза така, как се живее, така както живеят живеете и жени си. Като се прекарат в нечистоти, страсти, винопийства, пирование и напиване и владни служения. Бог каза, доволно е миналото време. Вече наистина трябва да има един съобщение. И сега, той каза, едно ще се Господ, това ще търся. Сега, нашето търсене не е само за тази земя. Аз преди да чувам наистина, като някой дадат някои хора, питат се да ходят на черква и сега искам дали берекет, да няма война, да няма такава неща за тази земя. Но в същото време, нашето търсене на Господа не е само за тази земя. Да, и за тази земя искаме наистина Бог да напази, но като цяло, нашата вяра е за небето. Имам предвид извън всичко това, което преживяваме. Защото ако нашата вяра се влияе от това, което става около нас, може да стане гонение. Отден може някой да го бе с камъни, ако мога така. Това не трябва да променя. Не трябва да променя. Виждаме и църква началото. Сега обиха с камъни. Петър и Йоан бяха в затвора. Някои обездариха. Тези неща, които стават в живота ни като на изпитание, като гонение, ако мога да кажа, това, което може ще дойде по някаква да речем места. Това не трябва да пречи на християните да продължават да следват Господа. И ти след това каза, това ще търся. Сега, Словото Божие каза така. И ако Христос не е бил възкресен, суетна е вашата вяра и вие си върши греховете си, тогава и тие, които са починали на Христа, са погинали, казва Словото Божие. А ако само в този живот се надяваме на Христо, то че човек сме най-много съжаление. Сега дума, нашата вяра не е само за този живот, но именно вече вярваме и за това, което наистина Бог приготвя в небесата за нас. Макар че не всичко, едва не човек, някой разбира всичко както е. Някой ме питат там какво ще правим, какво ще работим. Бог знае какво ще правим. Аз не мога да кажа нищо. Но Бог знае, че наистина, както на тази земя никой не е дал никаква информация, когато сме се родили, какво ще правим.
но всичко се случва във времето. И когато им при Бога, вярвам, че Бог има неща, които не се шиваше тогава, ще ни разкри. Но сега в Колосяните казва така: и тъй, ако сте били възкресени заедно с Христа, търсите това, което е горе, где седи Христос отдясно на Бога. Сега търсете. Как да го търсим? Именно с вяра в Бога. Чейки Словото Божие, когато не се разсъждаваме, Бог ще разкрива полека, стъпките нещата, които са ценни именно за небето. Вижте, важно е наистина да разберем това, което ще бъде осъединено на небето, това, което е важно. Словото Божие казва, когато една душа се кае, един грешник, цялото небе се радва. След това има други моменти, които казвам, гладен бяхме на храните, жена бяха напоихте, тръгни се бях болница. Има моменти, които Словото Божие акцентира и това показва наистина, че Бог иска тези неща да бъдат част от християнския живот. И ако човек живее на тази земя, но тези неща са настрани от него, просто това е една религиозност, една фарисейщина. Фарисеите знаеха много. Знаеха закона, знаеха Словото Божие, проповядваха Словото Божие. Обаче не помаха удовиците, не помаха сираците, нямаше любов към останалите хора. Тук Словото Божие каза, търсете това, което е горе, защото умяхте каза, и животът ви е скрит Христа в Бога. И сега въпросът е такъв като християни, как да идем при Господа, че идем при Бога, покани сме се, какво да правя, ако мога така. Наистина много пъти, като начало, като приемем Господа си питаме, добре, сега повярваме Бога, какво да правим? Едва не искам нещо повече, ако мога нещо да правим, което е видимо. Обаче сега, когато се псалмиста, когато ти каза, търсете лицето ми, моя сърце ти каза, лицето ти ще търся Господи. Виждаме, това е ревността на Давид. И наистина това е важно човек, наистина да копне, да се приближава сега повече и повече до Бога. Но това, което е важно за християните, разбереме, как Бог иска наистина ние да дадем при Него. Псалом 100 казва така. Псалом 104. Влезте през вратите му с благодарност и дворите му с хваление. Виждаме сега, това е което Бог казва. После имаше още някой, че почита, което пак е важно. Търсете Господа и Неговата сила. Търсете лицето му винаги. Тук говори за едно непрестанно търсене на Господа. Някой ще е маски в работа, имам семейство много, вижте, има много неща, които вършим на тази земя. Не трябва да ги вършим да от Бога, родително. Нека винаги, когато тръгнем за нещо, разговаряме с Галя, след нека станеш къде ще молитвата. После, когато имаш малко време, пак къде ще помолите, пак просто има едно непрестанно време с Бога. Време, в което наистина знаеш, Той е до тебе, наистина Той ти помага и ти уповаш на Него. Това е важно наистина. Като казват ръцете лицето ми винаги, идва въпросът е как да търсим лицето му на Господа. Това е важно. Сега Той никой не е дал начин да го търсим точно така, но искам да кажа, това, което пречи на човека да търси Господа, това е важно да разберем. Защото в Стария Завет, когато Бог се яви на планата Синай, тогава станаха много неща. Вземете сене на водене, такива граматевици, светкавици, всичко се оплашиха. И после Второзаконие каза, когато Бог дойде, вие образ не видяхте, но чухте глас. И днес това, което тя търси близко е именно Словото Божие и гласа на Бога. Бог да ни говори. Това е ценното. Както тогава, така и днес. Знаем, че Бог обитава Словото Божие на високо и свято място, не пресветлина. Това говори, че Той е жив и Той е навсякъде. Но наистина не трябва да се търси някакъв образ. Сега някой иска специално видение да видят нещо от Бога. Ама когато видиш това, всичко говори за Бога, който помни всеки е Бог. Каза, който сам притежава безсмъртие, обитавайки в непрестанна светлина, когато никой човек не е видял, нито може да види, когато да бъде чест и вечна слава. Амин. Така Словото Божие каже, той обитава, само единствено може Моисей имаше така едно преживяване с него, когато видя част от славата на Господа. Докато всички други имаха взаимоотношение с Бога, но наистина Бог знаеш как да говори, как наистина да бъде разбран от хората. Но това, което е важно за нас, Бог не се открива именно чрез Словото на Бога, именно чрез нашия Господ Христос. В Словото Божие казвате, вижте така. Йоанна 1:17. Никой гладе не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното Отца, той го открива. Значи дума, нашето взаимоотношение с Бога е на основание на вяра в Христос. Това, което може да пречи да общуваме с Бога, знаете кое е? Това, което може да скри лицето на Бога от нас, това е греха. Ако човек идейки при Бога, да продължава да живее в грех, и дете има една поговорка, понякога молите стигат до тавана. Няма как да стане. Точно за този стих говорим сега. Писаем, писали така. Ето ръката на Господа не се скъсила, че да не може да спасява. Нито ухото му не е отключало, че не може да чува. Но вашите беззакония се ви разрешили от Бога ви и вашите грехове са скрили лицето му от вас. Виждаме, че по греховете не ще да чува. За греховете, знаете, това е много важно. Авакум 1:13 се казва така. Понеже Боже, ти си твърде свят и не можеш да гледаш благословно на греха. Значи Бог, който
за което няма нищо възможно, беше избрал само на себе си, да не може да гледа особено на греха. Това е нещо много важно, защото Бог е свят и той не прави компромис с нищо. И това е важно и ние като християни да разбираме колко е важно наистина, когато покаяме греховете си, вече да станем от тях, да не допускаме грех в живота си. Не казвам, че ще бъдем безгрешни, но да стараем. В Екклесиаст 1:20 каже, няма праведен човек, който да върши да бъде грешен. Да, може човек да прави да се греши нещо, но като цяло, но винаги може да станем при Бога, не си да почнем нов живот и най-вече да пазим себе си. Това е много важно. В първи Йоан 4:5 казва така, всеки, който върши грех, върши беззаконие, защото грех е беззаконие. И знае, че той се яви да носи греховете, него няма грех. Слава да бъде на Господа. И сега, искам да мога да говоря в нещо. Сега, това, което е важно за нас, покаянието и ходенето в светлината не вършат към общение с Бога. Значи, даже човек да се греши, ако мога да така, някакъв път болно не мога, бил с думи, бил с нещо друго, се греша при Бога и някакъв аз вече сбъркам, че от мен не стане, че има шанс. Има шанс човек да се при Господа с покаяние. Вижте сега. В първи Йоан Словото Божие казва така. Сега. Но ако е светлината, както е светлината, говори, ако християнина ходят в Христос. И казва така. Имаме общение с Него, един друг с кръвта на Христа, Христа. И кръвта на Христа му чистота всеки грех. Ако решим, че нямаме грех, върнем се, истината не е в нас. Ако изпреднем греховете си, той е верен, правим да не постига греховете, да всяка неправда. Ако речем, че не сме се грешили, правим Бога лъжец и Него слония в нас. Виждаме, че тук знаете сега едно така контраст. Хем казва в един наистина, се отчитаме втори път, може да се грешим. Словото Божие каже, че имаме в небето хвалата и винаги можем при Бога с вяра в Него и да получим милостта или нещо важно сега. И вижте сега, помните, когато тази жена Йоан 8 глава, когато се доведаха при Христос, грешите си иска да убие с камъни. И тогава Исус каза, който от вас няма грях, нека прави да ходи камън върху нея. И тогава всички един по един оставях камънчета тръгнаха. И тогава Исус каза, жена, къде са ти като съждат? Никой не те осъди. И тя отговори, никой Господи. И си каза, нито аз се осъждам. Иди си от сега и не се грешава и вече влизам. Той си колко много смеха за да. Иди си, това, което си била, това, което си брала, прощавам ти го, но от сега не се грешава вече. И тя отговори така. И тогава Исус каза, аз съм светлината на света, който ме седа, няма хора в темната, но ще има светлината на живота. Виждате, тук ясно казва, че той е този, който наистина дал алтернативата за самия човек за новия живот. И няма как да живеем, да си поставим правила за нов живот без Христос. Напротив, начин на живота е Христос, Христовото учение. Самото Слово Божие каза, ако някой не пази учението, няма шов с Бога. И сега има хора, които се опитат да пазят закона, се спъват там и падат циката, не ставаш от мене. Словото Божие ни казва наистина, че трябва да обичаме Бога, да обичаме ближния си и да четем Словото Божие и да живеем според Него. И сами Филипяни 3 казва така, нека да имаме за правило това, да живеем според знанието, до което сме усилени. Бог не е стъпка по стъпка, на всеки да му дава храната на времето и наистина Бог, този, който ни променя и нас освещава. Исус казва Словото Божие, аз дойдох като светлина на света, за да не остане в тъмна никой, който вяра в мен. Тъмната е света и греха, но чрез Христос има алтернатива. И какво се извиш сега? Да живее завинаги в дома Господен. Значи, дома Господен има място на Божието присъствие. И днес всеки един човек би трябвало да копне, да живее винаги с Господа. Може да каже някой, Боже, днес живее, значи все по-сигурно да живее в тебе. Това не е християнство. Християнство е всеки един на всяко време, на всяко място. И най-вече, когато знаеш, че той е в тебе, значи това вече наистина предопределя и това е начин на живот. Дома Господен е място на Божието присъствие. В Стария Завет имаше място, наистина, имаше храм. В Новия Завет имаше храм, когато се бяха и храм е по къщи, казва Словото Божие началото. Но вече, когато говорим за да живеем с Господа, това значи, че наистина на всяко време, на всяко място вече може да общуваме с Него. Исус казва Словото Божие, че сега е времето, когато истински спокойно се покланят в дух и в истина. Но Дома Господен като цяло е място на Божието присъствие. И ако живеем в нас Бог, ние сме храм на Бога, значи винаги може да го осъзнаем и да го разбираме и да не правим компромиси. Сега, това, което може да пречи, каза, да има истинско общение с Господа, е отново греха не е нещо чуждо. Греха. Още в Битие, когато Каин и Авел, знаете Каин, са сърти на Авел и го уби и тогава Бог му каза, още при това, Каин, тази да дослаш, ако добро, няма да бъде прието и твоето. И тогава Каин се ядоса и уби брат си. Той му каза така, греха лежи пред вратата и към теб стриме, но ти трябва да го владееш. И днес, това става актуално и днес, макар че хиляди години след това.
изкушенията, всеки се умножават повече, повече, повече. Грех колкото искаш повече. Въпросът е, те са около нас. Но всеки човек има в себе си Святия Дух, има силата да владее нещата. Сега Исус говори тук на фарисеите, тези хора, които имаха себе си за духовни водачи. Той им казва така, вижте, в Йоанна 2 места казва така. Йоанна 7, 24 казва така. Йоанна 7. 3-4, извинете. Ще ме търсите и няма да намерите, и където съм аз, вие не може да дойдете. Тук ясно им казва че там като отивам аз, вие не може да дойдете. И тогава те се чуеха, къде ще той, няма при него. И малко по-късно на следващия път той им каза така. И пак аз си отивам и ще ме търсите, но греха си ще умрете. Той казва причината, в греха си ще умрете. Няма как човек, който остави в греха си, да има надежда за небето. Няма просто Словото Божие казва там, не си, който казва, Господи, Господи, ще влезе Божие царство, на този, който върши броята от сами. И той каза, Бозин ще казва, Господи, Твоите им правиме, без да изгонихме. Върши велики дела. Той каза, магнет са вие, които вършите беззаконие и неправда. Сега думам, сега кой върши, Бог знае колко е успешно в това, което вършим, но Бог дела нещо друго, на мотивите и на живота, който човек живее. Така че може да има много хора, които имат претенции, че вършат много неща, но ако животът е в грех, съжалявам, защото ги върши Бог. Но този, който наистина живее в грех, и не чуете думи. Може да кажем, аз правих такива неща, да, правих ги върши, пока не те познавам, че. Така че, сега, относно присъствието на Господа, вижте, в Матея 18:20 Исус каза, и ето, там къде са двама и трима, там съм аз с моето присъствие, двама и трима. И но важното е да има наистина купниш на хората, вижте. Първата църква, всеки ден се брега. И в храма е покъщи, всеки ден. Дали ми тези хора не са работили? Работиха, но знаеха, че има нещо важно, нещо ценно. Искат да бъдат по-близко до Бога. И не се прибъдаха. Когато прибъдаха, църква се увеличаваше и хората растяха в познаването на Господа. Исаия 65:4 казва така. Блажен човекът, когото избираш и приемаш, за да живее в твоите дорове, ще наситим от благатите на твоя дом, на святият ти храм. Тук за кого говоря? Тук сега да толкова за физически неща, колко става за духовно, за наистина Бог наистина да ни дава все повече и повече от Неговото присъствие в живота ни. Псалом 3:12 казва така, блажен, он чието Бог е Господ. Тук говори вече за обращение на цялата нация, знаете, когато има обращение, има и благословение в нацията ни. А когато колкото една държава се отдалечава от Господа, толкова по-лошо става в самата нация, виждаме това нещо, както се чуя на много места, където има безбожие. Словото Бог казва, блажен он на когото Бог е Господ, людите, които избавят за свое наследство. И още един псалом ще прочитам, Псалом 84:5 казва така. 84:5. Блажени уния, които живеят в твоя дом. Те всякога ще те хвалят. Блажени уния човеци, чието сила е в тебе, чието сърце запътища към твоя дом. Наистина така говори. Наистина трябва да има едно истинско разбиране, че Бог е навсякъде, но човек трябва да купне, да общува с Него, да прекараме с Него. И кой така загнем привлекателността на лицето му, на Господа. Тук става дума, че къде ще гледаме? В Стария Завет имаше история, когато Моисей имаше общение с Бога и когато също, знаете, лицето му светеше. И там ставаше покривало. Но сега в Коринтянин апостол Павел казва така. Това беше за Моисей. Обаче тогава сега няма как да свалим 3000 години назад и там морето на Моисей към 5 години назад. Да става дума, че християните имат време да общуват с Господа и казва така. И ние не сме като Моисей, който слагаше на покривало на ръцете си, за да не могат израелтяните да гледат изчезването на това, което преминаваше. Но техните умове бяха заслепени и до днес, когато прочита Стария Завет, също покривало остава, като не им е открито, че този завет преминава в Христа. И после се говори така, а Господ е Духа, дето Господне там е свобода. А всички ние, тук вече говори за нас, със свободите лице като в огледало, дели Господь става се преобразяваме в същия образ от слава, както от Духа Господен. Наистина слава бе на Господа. И важно е в живота, който живеем на тази земя, само ще има някои моите, да не губим посоката на целта. Вижте, лукавият точно това иска, изкушенията, света, в който живеем, да не покажа толкова много хубави неща, които има на тази земя, които да не пропускаме. Искам да доучи вярващи от истината. Но Словото Божие казва, че всеки един християнин трябва да се преобразява в Господа. И това става именно чрез Словото Божие. Евреи 12 казва така, като гледаме Исуса начинателя и извършва на вярата ни, като гледаме Исуса начинателя, именно това гледаме именно чрез в Словото Божие. Няма друго място.
някой търсят наистина някой да изпълнят престъпление, някой да им покаже нещо едно, да видят нещо повече от някъде. Словото Божие, като всички ние, като гледаме Словото, като се прорезяваме, именно чрез Словото Божие. И когато Словото Божие каза да отида в храма му, така става дума, че наистина да има това време и винаги да общуваме, и се като знаем, че е самия християнин храм на Бога. И е добре наистина да има събрание и общение. Ще кажа, защо сега на последно време има хора, които казват, наистина храм на Бога няма нужда да общуваме. А ще кажа, че винаги има нужда. Защото когато сме заедно, наистина се изпълним повече с неговото присъствие. Ще дай и пример, както и нога. Служено дърво нога, не? Ще гори, ще тлей. Две дървета, повече, три дървета повече. Така наистина, първата църква ни покаха модел. Събираха всеки ден, общуваха, прибъдваха, постоянстваха в учената апостолите, в хляба и молитвите и Бог прибавяше. Така че нека Бог да благослови. Да още с още два псалма за насърчение. Псалом 63 казва така: Боже, ти си мой Бог, от една те търся, душата ми жадува за тебе, плътта ми те ожида в една суха и безводна земя. И още един псалом, 81:1-2 казва така: колко самите твоите обиталища, Господи, на силите, купне и държи примира душата ми за доровете Господне, сърцето ми и плътта ми викат към живия Бог. Слава да бъде на Господи. Аз съм ви казал, примерно, че за мен лично, когато се върнам в църквата, много добре ще го там, за мен е празник, не е празник. Не значи колко са хора, защото това е място, когато на Божието присъствие, ние се примираме на Господа и Бог идва при нас. Бог, който е правил небето и земята, който няма чало, няма край. Това нашия баща и той е обещал. Двама и трима събрани моите име там са място. Така че нека Бог да благослови, да имаме така винаги по-често време да се върнем, да общуваме, да се молим. Това е наистина нещо, което Бог наистина иска от нас. Нека Бог да благослови.